Кои са цветовете на 2024 в банята? Ние от INEX ви представяме нашето предложение сега. Цветовете, които ще изберем в банята, изискват внимание, защото това е нашето място за уединение и няма да го променяме в следващите 10-15 години. Но нека все пак да надникнем в тенденциите на 2024 и какво ни предлага тя. На първо място са земните тонове. Шоколадово-кафяво, маслинено-зелено и изгоряло-оранжево, за да могат да бъдат в хармония с природата и да осигуряват спокойствие във вашата баня. Тези цветове могат да бъдат много добре допълнени от органични текстури и естествени материали, като дърво и камък. Номер 2. Създайте акцент във вашата баня, като изберете плочи, които имитират тапет. Така ще внесете елегантност и лукс във вашето помещение. Не просто сиво, а металическо сиво, като акцентирате на хромираните лайсни или изберете декорация, в която присъства металическия цвят. Така ще придадете един елегантен стил на вашата баня. Нашето четвърто предложение е старото и новото, които се срещат в ретро баня. Дръзкият тон и комбинацията между старото и новото създават дизайн, който се чувства познат и свеж. Ако не знаеш кои са точните цветове за твоето помещение, напиши ни на inex-bg.com и ние ще се свържем с вас.